Почнахме ли? Георги Георгиев, Сдружение Боец. Намираме се заедно с колеги от Сдружението, адвокат Дилова, в Разлог и влизаме в районно управление, районно полицейско управление Разлог. Търсиме полицай Асен Цуцуманов. Понеделник Боец публикувахме видео, в което е видно действия на полицейско насилие от страна на полицай Цуцуманов и неговият колега Полежанов. И последващо продължение на 10 години лъжесвидетелства в съда, които в крайна сметка водят до това, че един престъпник остава безнаказан, сега сме тук, за да потърсиме полицая Цуцуманов и да потърсим от него отговор и отговорност за стореното. За Асен Цуцуманов. Георги Георгиев съм, Сдружение Боец. Да. Направо ще се качим, или? И да знам. Къде е? И Полежанов. На кадрите се вижда ясно как двамата полицаи свалят брутално, физически, на земята един гражданин, поставят му белезници на гърба и в този момент друг човек пред техните очи изритва в главата човека в безпомощно състояние. Полицаите го вдигат, влачат го от срещата страна на пътя, вижда се, той е абсолютно без съзнание, краката му се влачат, главата му увиснала. Започва съдебно дело срещу нападателя, срещу извършителя. И в хода на делото изведнъж полицаите получават амнезия. Асен Цуцуманов разказва как не е видял кой е нанесъл удара, видял само един крак. Но, освен това, може би по-бруталната лъжа е, че жертвата е бил агресивен през цялото време. Те отричат да е изпадал без съзнание, което води до съответно промяна и на обвинението в много по-леко, в резултат на което той остава безнаказан. Че жертвата е буйствал през цялото време, че той се е движил сам, което тотално се опровергава от видеото, като това не е видео. Чакаме. Като видеото тотално опровергава и това не е някакво видео на Боец, а това е видео, доказателство официално приложено по делото, прието и признато от съда, подкрепено със съответната експертиза, която тотално опровергава свидетелствата на полицейските служители. Въпросът е, защо тези двама служители на реда? Първо, извършват физическите действия на насилие спрямо гражданина абсолютно без никаква необходимост. И то се вижда от кадрите. И второ, това не е целта, затова сме тук да ги попитаме. А защо лъжат? Защо лъжат? Те, като служители на реда, трябва да помогнат да се установи истината. Трябва да защитат живота, здравето, имуществото, авторитета, достоинството на гражданите. В същото време, в резултат на техните показания в съда, един насилник, един нападател остава безнаказан. За справедливост въобще не можем да говорим. И още един много важен момент. 10 години са отминали от събитието. 10 години се точи делото и то продължава и в момента вече на втора инстанция. И тук има една възможност. Може би сега, след като ако успеем да се видим с тях, ще се възползват от тази възможност. А тя е, докато не е приключил съдебното дело, те могат да си променят показанията и могат да кажат истината. За да макар и закъснява някаква справедливост. Тук с нас и адвокат Дилова, която е била адвокат по това дело. В крайна сметка, по тяхна инициатива, и ние се ангажирахме с казуса, дори, подчертавам, не по инициатива на жертвата, а по инициатива на адвокатите. Адвокатите се борят срещу системата, срещу прокуратурата и МВР, да се установи истината в момента. Сега чакаме полицай Цуцуманов. Да дойде. А след това искам среща с началника, че имаме един сигнал за престъпление, извършено от полицейски служители на районното. Да. Знаеме, само че отново ви казвам, имаме данни и сигнал за престъпления, извършени от служители на районното полицейско управление, което мислиме, че с неотложност трябва да се чака. Ние сме тук, нали? Чакаме Цуцуманов сега. Обадете му си, му съобщете и за това да се видим
с началника и да потърсим отговорност, както и на полицаите, на прокурорите, на съдиите. Вижте, това е един малък провинциален град в България. Жертвата е също обикновен гражданин. В такава ситуация са хиляди български граждани, които изведнъж се сблъскват с тази, то не е бетонна стена, с тази огромна канара и те си чупат главите в нея. Хората се обезверяват, хората губят каквато и да е надежда и, за съжаление, това съсипва човешки съдби и живот. От друга страна, тези безнаказаните, мутрите, насилниците, те пък получават чувство за безнаказаност и продължават със своите престъпления. И така едно ненаказано престъпление произвежда следващо престъпление и следващо престъпление. И накрая се давим в цялото това блато на корупция, зависимост и лъжи и липса на справедливост. Сега чакаме Цуцуманов да дойде. Това намираме в момента за тези, които сега се включат в РПУ Разлог. Боец сме тук, заедно с адвокат Дилова, търсим полицай Асен Цуцуманов. Конкретно, както вече заявихме и среща с началника на РПУ Разлог, във връзка с конкретен казус за полицейско насилие и лъжесвидетелстване на полицейски служители. Това са престъпления от общ характер, включително, и тук добавям, чрез своите действия, умишлено или не, те извършат още едно престъпление. Това е личното укривателство. Де-факто в резултат на техните лъжливи показания, лицето, извършило престъплението, остава ненаказано. Де-факто, чрез своите действия, те са укрили това престъпление, извършеното престъпление. И то по един много... Да, какво сме? Ами ще отиде на прокуратурата. А Цуцуманов идва ли? Как бе бяха тук? Ние нямаше да влезем, ако не знам, че в момента е сградата. Нали? Нас ни потвърдиха, че е тук. Значи това не. Няма да е така. От задния вход ли излезе? Къде излезе, бе? Стои горе и се крие като така. Как да не може да не? Цуцуманов кой се крие? Какъв патрул? Цуцуманов е в сградата. Обадих се да проверя изрично, че е тук и затова влизаме тук в този момент. И сега изведнъж го няма. Вие не сте го видели. Ами къде сте били? Абе тук е как да не е тук? Ами сържете с него, кажете му, че сме тук. Нали не казахте преди малко, след една минута слиза. Как така го няма? Като влезеш някъде, значи много са смели, като пишат там тези докладни лъжливите и като дават лъжливи показания, са много смели. Ама като трябва да застанат срещу теб и да отговарят на въпросите, изведнъж ги няма. Край. Няма. Той е с запек, другия с разстройство, третия не знам какво му се е случило. Това е. Да имат малко доблест, като случило се. Да, най-малко. Да не кажем хора на закона, които трябва да пазят гражданите. Като служители на реда, да излязат и да кажат. И началника го няма. Сега, да остават да бъдат прибивани и след това... Абсолютна класика. До болка познато. Началника го няма, заместника го няма, тези ги няма, никой няма. Тук е само чистачката, която ще гони арестантите, ако тръгнат да бягат, и портиера тук. Друг няма. Няма никой. Да. Айде да идва заместника. Кой е този заместник? Да. Добър ден. Георги Георгиев, Сдружение Боец. Здравейте, Георги, адвокат. Се казвам, инспектор съм пътен контрол. В момента съм замначалник. Така. Група охранителна. Да. Искаме среща с полицая Асен Цуцуманов, Полежанов и с началника на РПУ-то. Имаме сигнал към началника за престъпление, извършено от полицейски служители на районното. Началника в момента е в прокуратурата на среща. Колко време ще продължи? И ще отиде в прокуратурата и ще го намеря. И с Асен Цуцуманов. Асен Цуцуманов и кой каза? И Полежанов. И Полежанов са в момента по служебни задачи. Добре, искаме да ги извикаме. Искаме да се срещаме с тях. Става дума за следното. Разполагаме и в понеделник публикуваме видеоматериал с участието на тези двама служители на реда, при което те извършват арест на гражданин, използвайки според нас незаконосъобразна физическа сила. Случай е стар. Арестуват. Ние всички сме заедно. Пред техните очи гражданина, който те свалят на земята и му поставят белезици на гърба и изритан в главата зверски от друг гражданин. Последствие срещу този гражданин се повдигат обвинения и в хода на делото участник в събитието. Пред погледа им, пред очите им. То се вижда. След това в хода на делото срещу нападателя, изведнъж вашите колеги получават амнезия и се оказа, че не са видяли кой е нападател, но не само. Те твърдат в своите показания, ние разполагаме с документите и с техните показания в съда, че жертвата
е буйсал през цялото време, че той е бил агресивният, че той сам се е движил, че не е изпадал в безсъзнание. Тоест, доказано, тези хора лъжат в съда. Това са лъжливи показания. Ние носиме сигнал, искаме лично на началника да го връчим и искаме да попитаме тези полицаи директно и лично. Защо лъжат? Нали, аз съм чел техните показания. Не, ще довърша. Чел съм и техните показания в хода и на досъдебното производство. И в продължение на 10 години те повтарят едно и също. Тук, т.е. имаме умисъл, не просто забравил или нещо се подвел и се е заблудил. Имаме категорична умисъл от тези двама служители на МВР. Искахме да ги попитаме, защо лъжите? Защо лъжат? Не е нужно да ми повтаряте. Разбрахте историята, да отговарям. Началникът е в прокуратурата на среща. Не пречи да го изчакате. Днес, доколкото си спомням, не е приемен ден, но не пречи да го изчакате. Двамата колеги служители са изпратени на служебни задачи. Кога ще приключат, не мога да кажа. Значи, нашата информация преди да дойдем е, че те са тук. Специално за Цуцуманов, че е тук. Не бе, в смисъл, че е тук сградата. Че е тук сградата. Когато дойдохме ние ли? Когато пристигнахме ние. Ние като дойдохме, те бяха тук. Колегата каза, сега ще слезе след една минута идва. Значи много са смели там, като пишат тия лъжливи показания. Много са. Ама като се изправиш срещу тях, и изведнъж изчезват и ги няма. Вижте, аз се изправих пред вас. Ама вие не сте Ама и вие ми казвате, това го няма, оне го няма. Ама извикайте ги веднага. Ето, вижте. Ма не, слушайте мен. Ето, вие получавате сигнал за престъпления, извършени от ваши подчинени. И ви ми казвате, те са някъде. Ето, дадох го. Добре. И искаме тези. Ще ги входиме и в писмено. Но преди това искаме и контакт с тях. Аз не ви отказвам. Казвам ми къде са хората в момента. Къде са хората в момента? Къде са? За началника разбрахме, отиваме в прокуратурата и ще го намерим началника. Нали записахме отговора на човека в пропуска, че сега слиза Цуцуманов. Това го записахме. Сега слиза. След като разговаряме. Аз не ви викам, дайте да държиме добрия тон. Колегата е казал това, звъни му да... Казахте, след една минута слиза. След една минута слиза, казахте. Това се е записано. И след една минута изчезна по задача. Да. Нека да запазиме добрия тон. Колко да е добър този тон, бе? 10 години съдът един човек и накрая бандита е оправдан, т.е. остава безнаказан и справедливост няма. Колко да не е добър тон. Това е моята вина сега за това, което казвате. Че в момента лъжете, кой ви обвинява? че не са в районното. Аз не викам, моля ви, не викайте. Да. Нека да обясня. Колегата му е позвонил по телефона и в този разговор е разбрал, че е изпратен от началника по някаква задача. Разбра ли, че боец го търсят и го казва, кажи, че ма няма. Ето вижте, аз съм пред вас. Какво да правим с вас? Ма вижте, вие сте пред нас и не може да ни свършите никаква работа. За какво сте ни? Тя дали вие или чистачката ще да дойде, тя същата работа. Дали за какво сте ни? Какво да правим с вас? В случая ефективността ви, резултата от присъствието ви е същия. Благодаря, че аз дойдох, обърнах ви внимание. Окей, оценяваме го и да го приемете, какво да правим с него. Така? Обичайно в МВР, а и в повечето държавни институции, да не кажа... Добре. Извън реда. Мисля, че повече сигнали съм внасял, отколкото вие сте получавали. Искаме да се срещнем. Вие запознати сте с този случай. За 10 години вие не сте чули за този случай. В Разлог, вашите колеги са работили по него, не сте виждали тези кадри, които стотици хиляди българи видяха. Аз съм инспектор пътен контрол и в момента изпълнявам... И че вашите колеги това са... Те също са били пътен контрол тогава, като се случва това нещо. Тогава беше Гаминчев. Благодаря за пояснение. Да. Добре, какво правим сега? Отиваме в прокуратурата, търсиме началник. Просто да се обади и отиваме в прокуратурата, търсиме началник. Добре, а вие не може да се обадите на Цуцуманов и да дойде тук. Аз не съм му поставил задачата, не мога да му искам резултат. Добре, докладите на началника и му кажете, тук се боец, това и това става. Вие ако не можете, дойдете и да си отговорят на въпросите. Ние ще отидем на срещата в прокуратурата. Аз знам, че е там на среща и да... И ако се случи нещо... Ето ме. И не може да се обадим на началника. Аз съм тук. За какво да се обадя на началника? За това, че ние сме тук искаме контакт с него. Добре, т.е. и ние отиваме на срещата с началника. Които лъжат, че той не е фривен. Да. И ние отиваме на среща с началника. Запазете го. Аз съм тук.
Опитайте се да викате, да видим какво ще се случи. Почна да викаме, се чуе цялата сграда. Вие Да. ако сте Говорим си нормално. подбили сигнал, аз съм готов да го приема. А кое ви е Съм смешно? готов. А Ама кое ви вие е не сте смешното на случай? освободителка, не ви е Нали? това задължение. Кое ви е смешното случай? Гледам, че се хилите. Кое е смешното Се случай? хиля, Дали ние хиля казваме, е грозно вместо да хубаво. кажете, момент, господа, Опитвам се да бъда за секунда. Ама аз това виждам вас, хилите се. Да. И не разбирам кое е смешното тук. Благодаря ви, сравнихте Нали? ме с чистачка, сега се хиля. Ви продължавате да се хилите. И аз не разбирам кое е смешното. Значи, в Кое е смешното случай? полицията, Търсиме когато- полицаи, за които имаме данни, че има извършени престъпления. Полицая се опиша да е учтив. изведнъж станало виновен. смешно. Когато се държи резервирано, Значи пак е виновен. учтивостта е с резултатността. Какъв е резултата сега от този разговор? Ако аз Няма съм никакъв. лъжесвидетелствал, съм готов да си поема Да. моята отговорност. А защо Не вашите мога- колеги... Ами, Ето това искаме. Това искаме и Това ние. говорим двама. Това искаме и ние в момента. Вашите колеги си поемат отговорността. Ето да застанат пред нас. Ние не сме съд и прокуратура. Искаме като граждани да ги попитаме. Абе хора, Съдът ще каже защо го вършите това? дали са извършили Защо го вършите това, това? което го Съдът няма да каже, защото самият той извършва престъпление. Разбира Аз не се. мога да кажа по Значи едно престъпление произвежда друго престъпление. Вижте, С една дума нищо не дами и може да каже. господа, Така. в омагиосен кръг сме, ако Ай, имате това е Така. проблема, че е омагиосен гръб. Така, къде е в прокуратурата? В Разлог ли? В Разлог. Отиваме в прокуратурата. Реално отделение в Бог. Отиваме в прокуратурата да търсим началник. Как се казва началника, че не му помня името? Началник. Иван Попов. Отиваме при началника в прокуратурата. Така, приключиме в районото, пак ще се върнем. Нали, Цуцуманов, като дойде, кажете му да ни чака тук. Нали, искаме да ги попитаме. Да се ги попитаме. Ма не може, как ще ги... Ние казваме, че тия полицаи са извършили престъпления, тия ги оставят да се вършат задачите. Айде до прокуратурата. Не си вършите работа. Хората, ги пребиват по улиците, умират от пътика. На къде? Билова. Хайде да видим на къде. На вас не На ви къде? прави чест да говорите така, защото аз се движа по същите улици, се срещам с същите хора и се срещам по няколко пъти на ден и трябва да ги гледам в очите. И мога да ви кажа, че аз ги гледам с чиста Аз с съвест. още по-чиста. Аз с още Така че, по-чиста. такива обвинения С още не по-чиста. говорят добре за този, който ги На- отправя. Напротив, Кои обвинения? Всеки ден Мога се да го разхожда докажа Кои на обвинения? всякъде. Чакай, че аз не го чух. За кои обвинения става дума? Профил, аз те не За разбрах. какви обвинения става Вие дума? знаете какво казах. Всеки ден се разхождам по улиците, се срещам с граждани. На никой не съм отказал среща, без значение дали съм на Току-що работа, ни беше отказана среща с началника и с Цуцуманов. Цяла България Аз ви не съм казахте Цуцуманов. да извикате Нека двама да полицаи от улицата. Цяла Ама, България вижте. заявявам за трети път, че аз не съм полицай Цуманов. Казвам се Да. Георги Пахов. какъв сте вие? И за какво говорим тогава с вас? Полицейски инспектор, пътен Да. контрол. И за какво говорим с вас тогава сега? За какво говорим с вас? Вие нямате правомощите да реагирате по нещо. Да, вие ме сравнихте с ефективен. Ама аз ви казах и Благодаря чистачката, бе, тя същия резултат ще бъде от нашия разговор. Добре. Сега, вие имате ли се някаква друга работа сега? Да. Еми, влизате и си гледате работа, или отивам при началника в прокуратурата. Каква работа имам аз и къде съм тръгнал? Ако желаете, ще ви отговоря. Да. Но аз не ви питам къде сте тръгнали. Ние казахме, отиваме в прокуратурата за среща с началник. Ема няма какво да криеме, ние затова сме дошли. Не са лични. Вижте, личните ми неща са ми семейството и децата са ми лични неща. Тук няма нищо лично в това. Наско, отиваме в прокуратурата и няма спираме видеото директно. Така, отиваме в прокуратурата. Хайде, докато не са избягали оттам. Наско! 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 Отиваме в... Дай водини към това. Наско, отиваме в прокуратурата, че ще избягате оттам, човек. Слушай. Еми да, виждаме го в цяла България. Само Айде. има хора, които не ги е страх. Хайде, на къде? Хайде. Наско! Айде. Ела да го... Да. Дайте да си вършат работа. Защо ги няма тук тия хора?
Слушай, Наско, Наско, отиваме в прокуратурата, че ще избягат и оттам. Приключваме тук. Тук приключваме. Вие сте мутрите на мафията. В какво да е съучастник? Отиваме в прокуратурата, търсим начален, че те сега ще се разбягат и там. Те полицаи, които трябва да си вършите работа като полицаи. Да пазите гражданите. А не да ми се обяснявате как се... Продължаваме. На къде? Давай. Отиваме в прокуратурата, където разбрахме, че в момента и шефа на полицията и прокурора по делото, същия прокурор, който и той стана сляп за лъжливите свидетели на полицаите, да ги потърсим и там, да видим дали там ще успеем да се срещнем с тях. Наско, успокой се, продължаваме. Отиваме в прокуратурата. Сега сравнението с чистачката, според мен, беше много точно, защото дори чистачката, тя ще свърши същата работа. Ама то го няма, другия го няма. Защо ми инспектора за деловодството? Аз мога да си го входирам, всяка баба може да си входира сигнал. Аз мога. Ама чакайте малко. Момент, нека гражданите чуят. Ние можехме този сигнал да го внесем по електронен път, а не да се разкараме от другия край на България да дойдем до тук. Искахме лично да застанем през тези полицейски служители и като граждани да им зададем въпросите, да им потърсим гражданска отговорност, граждански контрол върху действията на МВР за това, което се случва. Те ли казват, внесете сигнал. Къде? В прокуратурата, която прокуратура доказано в продължение на 10 години прикрива това престъпление. Пред погледа на същия този прокурор, който ние трябва да сезираме, се случват тия престъпления и той мълчи 10 години. И те ли казват, идете и му го дайте пак на него. Разбирате ли абсурда? Затова решихме да дойдем тук на място. Както боец сме правили винаги. Значи внесете го до прокуратурата, същата тая прокуратура и прокурор, същия този прокурор, защото тук е един този, който се занимава. 10 години е сляп. Да. И стои на среща и ти са хили и вика, няма го. Като го няма, извикайте го. Казваш на полицейски началник, казваш на полицейски началник, че разполагаш с данни за извършени престъпления от него и подчинени, и той ти са хили на среща, ама те са пора. Да, тях ги няма, гледайте си работата. И началника го няма, и никой няма. Няма да се очуда, ако тази сбирка е по повод предаване. Сега се сещам за акцията ни във Велинград, помните ли? Беше преди седмица, може би. Същата история. Изведнъж началника го няма, полицайите ги няма, никой го няма, никой не се представя, същата работа. Значи, пак повтарям, много са смели. Там, когато слагат белезниците, когато ти скачат с кубинките на врата. Не всички са такива, подчертавам. За съжаление, свестните ченгета, както и гражданите, са смачкани вътре в системата. Свестните ченгета са смачкани вътре в системата. А мутрите в униформи надделяват. Защо? Защото чадъра над тях се държи на най-високо ниво. И както вече изнесохме данни, кум на полицай Цуцуманов е депутат от ГЕРБ Иван Герчев, който пък е син на кмета от ГЕРБ на Разлог Красимир Герчев. Това е ситуацията. И чакате справедливо. Да, изведнъж Цуцуманов 10 години никой не е чул, никой не е видял. Да, това е положението. Сега отиваме в прокуратурата. Да потърсим и началника. Сега като стигнем там, ще се окаже, че началника е в районното полицейско управление. Поне ще покажем. Дори и да не намерим Цуцуманов и да не намерим началника, поне ще покажем как действа системата и страха в цялата тази система. Страха, който се изправиш срещу нея, изправиш се срещу корумпетата вътре и изведнъж мишките забиват по кюшетата. Това е. И знаете ли, обвиняват ли, че това не е било лично? Кое му лично? Аз тия хора не съм ги виждал в живота си. Аз не бях чувал и за тях в живота си. Лично ми е семейството на жена ми и децата ми, които ние тук сме ги изоставили в момента своите семейства, за да дойдем и да търсим някаква елементарна базова справедливост. Да търсим истината в интерес на цялото общество. Защото тези случаи, като този тук, в дълбоката провинция, там в тия феодални мутрски владения са хиляди и хиляди и хората се давят, буквално давят. А това са човешки съдби, човешки кариери, човешки бизнеси, човешки животи, които се унищожават ето така, с един корумпиран полицай, един корумпиран прокурор, един корумпиран съдия
убива. Буквално убива хора. И правосъдието се превръща само в И право за правоимащ. Нали? Да. Видяхме как при едни хора, нали, загинали при изделието на пътя, главният прокурор реагира за 2 седмици. А за нормалните хора 10 години не може едно дело да приключи. Така е. И за... Разликата между едно престъпление, извършено в Плевенско село, и едно престъпление, извършено в град Разлог. Така че главният прокурор по този начин да се намеси. Там идва вече висшия чадър. Да. И когато правосъдието е, в кавички, кривосъдието е, когато кум ти е депутата от ГЕРБ. Хикс. Или който иде това поредната мишка там. Някой да го е чувал? Чувал ли сте за Иван Герчев, депутат от ГЕРБ? Някой да го е чувал този? Да знае нещо за него. Ма стои там в парламента. Да, и дерибействат. А пък министър на вътрешните работи е Дани Кирилов лекето от ГЕРБ. И хората се чуят, защо тия случаи се повтарят постоянно на полицейско насилие, на престъпления от служители на МВР? Защото чадърчето се държи там отгоре. Сега министъра на ГЕРБ ще пази човека на депутата от ГЕРБ. Ето това е истината. И така работи системата. И свестните чангета вътре, които виждат тия свинщини и които казват, ние не сме като тях. Ако надигнат глава изведнъж, както момчетата в Пловдив, чест и почитания за полицаите от БОП Пловдив, който случай боец разкрихме отново. Ако се изправят срещу тези пороци вътре в системата, изведнъж цялата репресивна мощ се изсипва върху тях. Те биват наказвани. Те не биват поощрявани, те биват наказвани, смачквани. И ако не бехме огласили този случай в Пловдив с чадъра над контрабандния канал, най-вероятно тия полицаи вече нямаше да работят в системата към днешна дата. Успяхме да ги защитим, така че нашата дейност не е само защита на обществени интереси. Тук се обръщам към служителите в МВР, поне тези, които си помнят клетвата, знаят защо са там и са запазили човешкото себе си. Нашата дейност е и в ваша защита, защото вие също сте жертви на този мафиотски модел на управление на МВР и въобще в държавата. Сега, след като излязахме от РПУ Велинград, продължаваме към прокуратурата в Велинград. Разлог, извинявайте. Разлог, където ни казаха, че е бил шефа на началника на РПУ-то да среща с прокуратурата. А нас ни трябва и прокурора, който е по делото, който също 10 години не вижда тези престъпления. Сега на къде? Хайде да пресечем. Хайде, нека да слезем на светофара. Нека да слезем на светофара. Какво? Да. Вбесявам се толкова години и мисля, че съм обръгнал и винаги се вбесявам. Като видиш това бездушие. Да. Това ме вбесява. Виждаш бездушието. Но стои ти Сахири. Той ти имитира някаква добронамереност. Да. Нали? Имитира ти някаква добронамереност, ама аз съм вежлив. Ма какво като си вежлив, като не ми вършиш никаква работа? Той не е библиотекарка. Да, ма какво като си вежлив, като... Момент. Какво като си вежлив, като не ни вършиш никаква работа? Нас не ни трябват вежливи. А нас ни трябват хора, които знаят за какво са там и си вършат работата. Да. Коя сграда е? Това е сградата. Така, колко стане часа, колеги? Че от сега си изведнъж ще кажат обедна почивка. Чудесно. Така. За тези, които сега се включват, бойът се намираме в Разлог, заедно с адвокат Дилова. Тук сме във връзка с огласеното от нас видео и случай на полицейско насилие и лъжесвидетелстване на полицейски служители в съда по конкретно наказателно дело. В резултат на техните лъжливи показания в съда имаме безнаказаност за един криминален извършител и липса на каквато и да е справедливост. Тези, които закона, Конституцията, дълга призовава да защитават правото и да установяват истината и да пазят гражданите, в случая защитават престъпника и погазват правото на гражданите да получат справедливост по конкретен казус. Тези, които не са видяли видеото, което е повод за днешната акция, могат да го видят понеделник на страницата на Боец. Виждате как полицай Цуцуманов и полицай Полежанов извършват според нас незаконен арест, тъй като няма никаква
възниква необходимост от употреба на сила и поставяне на белезници, сваляне на земята и така нататък спрямо. Кажи, Наско, ама ти остани отвън. Добър ден, Георги Георгиев, Сдружение Боец. За среща с прокурор Чакански и с шефа на РПУ-то, който ни казаха, че е тук. Сега не е тук. Излезна. Излезна. Как излезнаме, ние идваме от РПУ-то? От РПУ-то идваме и ни казаха, че началника е тук. Оттам идваме при 2 минути. Господин, аз какво ви казах, че излезна? Къде отиде този? Хайде Чакански тогава да се яви. Прокурор Чакански. Съм, че ще дойдете. Предполагаме, да. Искате да получите някаква информация. Не искаме информация, искаме среща с Чакански. Слушайте сега, аз като говоря, слушайте ми, после кажете каквото искате. Нали първо трябва да ви кажа какво иска, за да ми отговорите вие. Искате среща с Чакански. Искаме среща с Чакански. Аз знам, че няма да имате среща с Чакански, защото съм да? уведомен, че ще дойдете. Ако искате да получите някаква информация, отивате в прес-центъра. Тоест, факта, че ние идваме, предполага, че няма да получим. Обяснявам ви това, че съм предупреден, вие ще дойдете, ако искате... И им кажете, че няма да има среща. Не, ако искат да получат информация... Не искаме среща. Не искаме информация, аз имам не цялата информация. Имаме цялата информация. Каквото и да искате, отидете в прес-центъра на прокуратурата, там ще получите... Къде е в прес-центъра? Където е, аз не знам. Как така да знам? Един при филанки си, при арменския поп отива. Вижте, ние с вас спор нямаме. Вие просто в момента трябва да оберете сръба на началниците си, да оберете сръба на Чакански, на къв беше той шефа на РПУ-то, да им оберете техния срам. Другия, ако искате нещо да го попитате, напишете в писмен вид, внесете го. Какво да го пишем в писмен вид? Имаме информация за извършени престъпления от полицейски служители. Искахме среща с шефа. Имаме информация за извършени престъпления от прокурора Чакански. Искахме да го попитаме в очите, ще ги върши тия свищени. Това искаме сега. Какво да вдасваме, какво да направим? Защо задавате въпроси на мен, които не мога да ви отговоря? Значи Чакански е тук в тази сграда в момента. Добре. Той ще излезе го търсим. Добре, чакайте го. Ние ще го срещнем. Има ли заден ход от някъде? Мисля, че няма. Има ли заден ход за сградата? Друг ход? Само това е единствения ход. В ресторанта и през палатките ще опърнем, палатките тук и ще... И в ресторанта има. Разбрахме. Добре. Не е смешно. Не е смешно това, само че е класика. Изведнъж мене ме предупредиха, че ще дойдете и ми казаха, че няма да се случи. Елата е тук на сянката, за да може да се виждаме и да се чуваме добре. Ванка, ела насам към сянката. Сега. Това, което сте го виждали десетки пъти от нашите репортажи. Когато отидеш в конкретната институция, при тези държавни или съдебни служители, на които ние плащаме заплатите, и изведнъж виждаш заключените врати или, както в конкретния случай, някой служител на най-ниско ниво е принуден да обере срама на своите началници и да почне да се гърчи пред нас и не може, тия ги няма, а всичко друго се крие. Това е, като се изправиш срещу тях, тогава виждаш страха в очите и в действията. Тогава мишките, айде този прокурор Чакански, който 10 години е сляп за тези престъпления. Те се случват пред очите му. Той присъства на съдебните заседания. Той е там, чува, вижда с очите си лъжливите показания на полицейските служители. Той лично гледа видеото заедно с съда, заедно с адвокатите и мълчи. И когато адвокат Дилова го пита, ти не го ли видя това? Ти що не го? Ама какъв е отговора? Няма отговор. Казах на седмица да помислим за повторен разпит. След седмица отидох и... Имаме и проблем тук с връзката. Дали е случайно, не знаем. Призванието на прокуратурата, нейните задължения по Конституция да защитава обществения интерес. Обществения интерес, това е интереса на гражданите и в частните случаи. В конкретния случай прокурора се е превърнал в прикривател, в укривател на престъпниците. Една класическа схема. Прокуратурата е на разлог. Може да. Ще се появи, разбира се. Така, връщаме се в районното управление. Връщаме се и там още веднъж. И след това ще приключим. Разобличаваме. Ще се върнем преди 12 ще стигнем. Преди 12 ще стигнем там. Поне разобличаваме, поне показваме ето цялата тази. Така ви работи системата. Ако вие, ние сме Сдружение Боец. Имаме ресурса да дойдем от София или от Видин или от цяла България. Сега тук има колеги от различни градове. Дойдохме до тук. Имаме този ресурс. Имаме нашата вътрешна мотивация и сила да го направим. Обикновеният гражданин, който няма тази възможност. Нали разбирате какво се случва с него?
Ще ви кажа, термина там на гешевци и на сарафовци. Това. Приключва. Приключват го. Това е. Приключва. Приключва гражданина, приключва делото, приключва битката, приключва справедливостта и правото, което ние не можем да позволим в случая. Сега се връщам обратно в районното. Там ни казаха в прокуратурата. Отиваш в прокуратурата и ти казах, ами той излезе. Обадили се веднага. Ние казахме, че отиваме в прокуратурата. Да. Тоест, вижте, това са обществени институции. Всеки гражданин има право на достъп до съда, до прокуратурата, до полицията. Ама ето, когато гражданина отиде, за да търси отговорност за някакви нередности, дори да не са престъпления, за забавяне в тези институции, изведнъж той няма право. Как ще ограничаваш правото на граждани да влезе в прокуратура, да влезе в съд, да влезе в полиция, да се среща? Полицейски шефове бягат и се крият от гражданите. И слугуват на господарите. Това е, само че ние плащаме заплатите на тези. Хайде натам първо, нали така? Айде. И сега се връщам обратно в района. Гледайте, споделяйте видеото. Гледайте и споделяйте видеото. Споделяйте видеото, нека цяла България да види резила. Резила на тази мафиотска клика, която Пеевски и Борисов създадоха през всичките тези години на техните марионетки и слуги. Да, ами да, оглеждате се някоя патрулка, ако видим. Някъде може пък и да... Те колко полицаи има в Разлог. Да. Хайде, ще се поразходим, иначе Разлог е един хубав град. Наистина красив град, хората са хубави и усмихнати. А полицаите, прокурорите бягат от боец. Шефа на районното полицейско управление в Разлог бяга от боец. Полицаите от Суманов и Полежанов се крият от боец. Прокурор, как му беше името на този тигър? Прокурор Чакански се крие от боец и е разпоредил на съдебната охрана на входа и да каже, че че отказва да се срещне с нас. Че ние няма да се среща с него. Защо бе, Чакански? Ама ти имаш дела. Колето ослед обяд утре имаш дела, ние ще те сгащим, ще те сгащим и съда там, къде ще бягаш. Аз имах един такъв случай с един окръжен прокурор, който се заключи стаята на чистачката. Окръжният прокурор на Видин, когато му поставих конкретните въпроси, избяга в мазето и се заключи стаята на чистачката. Така че ще стигнем до вас. Никой от нас. Ние стигнахме до Сарафов, стигнахме до Пеевски, стигнахме до Сенчуите на върха. Тук ще ни бягат някакви прокурорчета и някакви такива ще ни бягат по места. Ама ужасно е това, бе, хора. Ужасно е, бе. Застанете пред гражданите. Вие ни го дължите това. Дължите отчетност, дължите отговорност. Дължите отговори на нашите въпроси. Длъжни сте вие да ни потърсите. Ето, публикуваме това видео и наистина ние разговаряхме по пътя насам. Ами, ние очаквахме през тези почти една седмица. Очаквахме да се свържете вие с нас. Шефа на полицейското управление тук. Да. Местната прокуратура. Те да ни призоват. Да кажат, заповядайте, видяхме, разполагате с данни за престъпления, извършени от полицейски служители, от длъжностни лица и така нататък. Елате, ще ви приемем, ще ви слушаме, за да можем да реагираме. От друга страна, прокуратурата има право и възможности да се самосезира. Не, а ние им идваме на крак да им донесеме тези данни, да можем да потърсим отговорности на конкретните полицаи. Ние гражданите как можем да потърсим отговорност? По два начина. Единият начин е институционално. Ето, ние сигналите ще ги внесем. Втория начин е директно и лично. Така както лично се носи наказателната отговорност. Така лично се носи и гражданската отговорност, хора. Може ли да кажа нещо? Има предвидена възможност жалба да се подава не само като писмен сигнал, а на прокурора, за което се състави протокол. Това, което гражданите се процедурира и това представлява друг начин за... Елате насам само да освободим пътя. Тези, които се включат, бъдете в Разлог, бяхме в районното полицейско управление, оттам ни казаха, че шефа на полицията е в прокуратурата. Отидохме в прокуратурата, където ни казаха, че току-що бил излязъл. Така малко на пинг-понг се играят с нас. Ние сме свикнали. Не го приеме. Те мислят, че се гаврат в момента с нас. Мислят, че ни унижават. Унижението е за тях.
Страхът е в техните сърца, души и очи в момента. Страхът е в тях, не е в нас. Ние ще се разходим из разлог, затова сме дошли до тук, и поне ще покажем на гражданите. Ето ще покажем тази мързост, ще покажем тази низост. Това ви е прокуратурата, хора. Това ви е МВР по места. Това са ви институциите, на които вие плащате заплати. Това са институциите, на които увеличихме заплатите с 50%. За да може като отиде така, ами няма го, той избяга. И да бяга и да се крие от теб. Още надолу. Да бягат и да се крият от теб. Това е институция. Викат, още увеличавайте заплати. Ма ние ако увеличим още заплатите, не просто ще се крият от нас, те си направят бункери някъде и ще стоят бункерите. Да. И винаги подчертавам, че тези наши действия са в полза и на свестните ченгета вътре в системата. Разговарял съм с десетки, може би с стотици такива. Аз знам, че все още има такива хора вътре. Може би са вече малцинство. За 20 години обратна селекция на Пеевски, на Борисов, Цветановци, Младен Мариновци, Калин Стояновци, Атанас Илковци, Даниел Митовци и всяка буклуча, който мина през това министерство начело. Възможно е вече и свестните вътре да са малцинство, но все още ги има. И единственият начин да променим тази система е това. Реакция вътре в системата и граждански натиск отвън. Това е единственият начин. Така че и вас ви призвавам, не мълчете, организирайте се и вие, реагирайте. И ние отвън ще ви подкрепим. А това, което се случва в момента е точно тези. Вътре калинките, корумпетата, мутраците, те са чадаросват, те се толерират, те растат в иерархията и в кариерата вътре, докато свестите ченгета биват мачкани, както отново напомням, случая с полицаите в Пловдив. Това се случва в момента в системата на МВР. И много от хората там са смачкани, много хора са обезверени, макар и свестни хора, но те са загубили вяра, че нещо може да се промени. Те виждат какво се случва. А вътре, в крайна сметка, те си пазят работата, пазят си семействата, пазят си заплатите. И това е. Те така ще се демотивират, ако нещо не Също се случи. те са демотивирани, в същото време те са и жертви. И самите те. Защото, както оня случай във Варна оня ден, боец присъди не издаваме. Дали полицаите са допринесли за смъртта на Явор или не са, всеки гражданин гледа може да прецени, в крайна сметка съдът ще каже. Но това, че полицаите извършат закононарушения по време на арести, при задържания, огромната си част се дължи и на това, че те са зле обучени, зле подготвени или въобще неподготвени и необучени. Тъй като системата е толкова прогнила, тя се е сринала. От месеци повече вадим и разкриваме престъпленията в Академията на МВР. Никаква реакция. Нито една политическа партия не реагира и не говори само за фалшивите дипломи, издадени там, а говори за документи, които публикуваме от 2022, 2023, 2024, в които се казва, че в Академията липсва буквално обучението на полицаите е сринато. И тази академия произвежда негодни, защото са зле обучени. Наско, само че не иска на това да му крещиме, човек. Аз не искам да ми се правят на жертви. Не искам да ми се правят на жертви. Не нагло, те се дължат лицемерно. Той излиза с една такава фалшива вежливост и сахили в очите. Той ти сахили и те провокира. И той ти сахили такива. Тия мазници са дори по-гадни от други. Да, иди пред седмица. А къде? Не знам, вика. Не знам. Хайде да ги видим сега. Сега оттам са им казали, че се връщаме тук. Сега. Да. Значи, не можеха да се обадат. Вижте, не можеха да се обадат на началника, че отиваме там, ама на охраната са се обадили. Дали? На началника не може. Да ни чака. Всъщност те са се обадили на началника и са му казали, бягай оттам и така. Да, бягай оттам, че идват. И така. Хайде да видим, началника вече е тук. Да. Началника вече е тук и да го видим сега. Той как ще реагира и какво ще се случи при връщането ни. Малко физиотерапия. Да. Здравейте отново. От прокуратурата се връщаме, началника си е дошъл. Айде, докладвайте му. Тук е.
Тук. Как го няма? Оттам идваме. От тук ни казвате там. Отиваме там, казват ни. Той се тръгна си в управлението. Ние стигнахме преди него. Той с какво пътува? Той през Благоевград тръгна. А Цуцуманов върна ли се? Полежанов върна ли се? Никой. Има ли някой друг, освен вие и този другия тук, където е? Има. Няма никой тук, всичко се изпокрика. Цели бойци всичко се изпокрива. Какво стана? Как да не се изпокрива? Началника се крие, Цуцуманов се крие, Полежанов се крие. Да, и всъщност ние, какво ще ни се случи, ако се яват пред нас? Ние имаме да задаем работа. Значи ние идваме до другия край на България, ще го чакам четвъртък, кога след обяд? Днес е къв ден, бе? Четвъртък след обяд, от колко часа? И като дойдем 2 часа, началника ще бъде тук. Я Ванка го засними това. Момент, чакай сега. В четвъртък в 2 часа началника има приемен ден. Така. И ако дойдем ние днес е четвъртък, в 2 часа, какво ще се случи? Ще бъде ли началника тук? Може да го няма. Да, кажете. Идваме от прокуратурата, казаха, че си е тръгнал началника и е тук. Добре. Вашия колега, който твърди, че от гражданското общество не успява да се държи като гражданин. Аз не съм дошъл, вие ми задавате въпроси. Аз съм дошъл ние да задаваме въпроси. Ние сме дошли. Граждани, трябва да държиме. Как? Най-малкото културно да се надвикам. Още в началото да си моли, да не си говори. Ма нямам разговор с вас. Вижте, нямам разговор с вас. Нямам разговор с вас. Ма нямам се. За как? А къде е прес-център? Да, ма къде се намира там? Къде се намира? Защото ни пратиха от прокуратурата, ни пратиха в прес-центъра на прокуратурата. Като питаме къде се намира, те не знаеха. Запомните ли, колеги? Добре. Така. Значи днес в 2 часа началника има приемен ден. И ако дойдем днес в 2 часа, вие не се представихте така. Вие. Кой? Димитрушев. Добре, господин полицай. Понеже предадете ли на колегите си, че сме ги търсили? Ама на Дабе, човек мога говориш на баджанака, на любовницата и на някой друг. На мен, на Дабе, не можеш да говориш. Разбрали ме? Изразих ли се ясно? Разбрали какво ти казах? Нали, вкараш ме режим да ти говоря на ти, но на Дабе, на мен не. И не на мен, на никой гражданин на Дабе не се отговаря. Нали? Нали? Забележки, ма нямам разговор с вас. Нали? Какво да? Давай питането. Вие сигнала и видеото гледахте ли го? Не, госпожо. Не сте го гледали? Нито съм гледам сигнала, нито съм гледал. Че вашите подчинени си... Къде е Наско? Наско? Я да пуснем видеото, понеже не го е гледал. Дай да му пуснем видеото, бе. Дай да му пуснем видеото. Да му пуснем видеото тогава. Това е човека със сигурност, дето е гражданин, обаче не се държи като гражданин. Да. Това е гражданина на Наско Шарков. Обвиняваме в съучастничество. Така. Да. От понеделник видеото на страницата на Боеца. Не това видео, от предишния ден. Ето го видеото. Хайде сега да го гледаме това видео. Хайде да го гледаме така. Наско мисли, той Ванка мини зад мен. Ето ги вашите двама колеги. Цуцуманов, Полежанов. Ето ги двамата с жълтите жилетки. Тук пред тях други двама души са в спор. Спирам видеото само за секунда. В този момент, когато имаш две страни в конфликт, единствената адекватна реакция на полицейските служители е да застанат между тях. Приключва. Те стоят отстрани. Ето изглеждате видео. Те стоят отстрани и ги гледат. Ето ги тук двамата. Това са двамата, които са в конфликт. Това са тук двамата, които са в конфликт. Ето. В този момент идва трети човек. И вижте сега какво се случва. Изведнъж вашите колеги скачат върху един от спорещите страни. Няма сблъсък. Имаме данни, има свидетелски показания, има всичко. И в този момент вашите колеги скачат върху единия човек. Ето ги. Скачат, събарят го на земята, слагат му. Ето го този с белите панталони. Отива и го изритва в главата. Ето го току-що. Ритника е доказан в съда, съда го е признал ритника. Тук не се вижда, добре, продължаваме. Вижда се всичко, как да не се вижда. Ето. Свалят го, този с белия пантон тук е минало и той се връща. Пред очите им, дори Цуцуманов посяга ръка към него, му каза стига толкова. Ето ги. Сега забележете техните действия. Те го хващат този, белезниците на гърба, изритания, който е без съзнание в момента на земята. Без съзнание? Да, сега ще видите. Ето, сега ще го видите. Сега ще го видите. Какво се случва тук с този гражданин, който те свалят на земята. Погледнете, те го влачат, краката му се влачат, виждате. Влачат го като труп. Сега един го подпира с коляно,
Негов приятел се опитва да го свести и краката му, вижте какво естествено. Ама и това е доказано, че положение. той е без съзнание. Сега, вижте, момент, гледайте тук. Ма чакайте малко сега, не си говорете. Разговорите си ги водите после. Ето го. Парат го, ето сега. Подпира го с крак, его този е в абсолютно неподвижно състояние. Абсолютно неподвижно. Видяхте ли как го извлякоха? Как го влачеха? Видяхте ли как го влачеха? Така, в своите свидетелски показания тия двама полицаи твърдят, че той на собствен ход е отишъл там. Че той е буйствал. Вижте сега, този човек буйства ли? Те твърдят, че той е буйствал. Ето го. Цуцуманов в момента си говори по телефона, някъде в страни. А той твърди, че се налагало да го охранява през цялото време, защото той е буйствал. Този буйства ли в момента? Ето е чувал с картофи долу, живия труп. А през цялото това време до тук буйстваше ли? Ние в началото не чуваме какъв е Ма разговор. какво значение има? Той говори, той не казва какво е казвал. Той каза какво е правил. Той каза, че е бил агресивен. Че е бил агресивен и е буйствал през цялото време и се налагал да го укротява. Ето го той с ръката в джоба и с телефона на ухото и си говори с някой. Да. Ето го този буйстващия тук. Той не е мръднал вече 5 минути. Той не е мръднал тук. Не е мръднал, главата му увиснала, краката му са изкривението тук. И те твърдят там, че този и защо? Защото на база на техните показания съда приема, че няма изпадане в безсъзнание, съответно няма средна телесна повреда. Има всичко, как да няма. Всичко. Само, че тя се базира на писмените данни. Медицинска тя казва, че има... Тя казва, че полицаите са казали, че не е изпадал. Тя казва, полицаите са казали, че не е изпадал без съзнание. Значи не. Ето това е. Ето това е. Така. Видяхте ли ги? Виждате ли тук сега? Вижте и като е лична, вие как търсите се на вашите колеги личната отговорност. Ето този продължава трупа да стои тук. И какво правим сега? Вземи го телефон. Добре, ето вие видяхте тези кадри. По ЗМВР, вие, момент, при ЗМВР, всеки полицейски служител в момента, в който стане, дръжте телефон, свидетел, или получи данни за извършени престъпления, той е длъжен да реагира. Ето ви, аз ви показах. Дамата много добре Не. Когато вие в момента станахте свидетел на данни за извършени престъпления от полицейски служители. Когато нещо се извършва в момента. Вие станахте. Не само. Казвам данни. Когато получите данни. Вие получихте току-що данни. И сега какво ще направите? Сега ще ви цитирате всевъзможни, за да ви кажа, че нищо не мога да направите. Значи основното правило е това. Полицейският служител защитава реда. И сега дума, дай му телефон. Сега дума нищо. Разбрахте ли защо ви сравних сега с чистачката? Защото вие сам се вкарвате. Ама това си ваш род. Вие сам се вкарвате в ролята на чистачката или на фикуса, или на фикуса въгъла, или на това коло, което е абсолютно, на нещо, което е абсолютно безполезно. Което е безполезно. И гледайки ме в очите, вие сте ми напълно безполезен като гражданин. Какво да направим? Разбирате ли? Мен ме гледа... Нито съм ви обидил, моята съвест пред вас. Аз не ви обиждам и аз. Господина не желая да говори, коментирам. Ама и той не желая да говори с вас. Що постоянно го намесвате? Що постоянно го намесвате? Как говори през мен? Ма той говори на мен и какво? Няма право да говори ли? Няма право. Ние си говорим каквото си искам. Ма сега, що ме следвате сега и що ми ходите след мен? Не, това ми е другото работно място и съм тръгнал до него. Давай го въпроса. Пътната полиция, когато знаем какво прави, как постоянно граждани по пътищата. Те бяха ли Знаем много добре. Вие присъствали сте на едно ПТП, в което да сте дали действия, които да възвръщат човешки живот. Имате ли едно съм виждал десетки полицаи, които са искали пари. Виждали ли сте деца, които плачат и ние трябва... Ама това е абсолютно безмислен спор. Ама чакайте малко. Ама ние ви питаме къде ви е началника, къде е Цуцуманов, това питаме. Вие сте институция. Ама вие в момента, вижте, вие с бездействието си осуетявате възможността... Това е срам за вашето семейство и за вашите деца, защото те имат риск да пострадат. Приключвам. Защото не спазвате законите. Трима човека ми говорите. Ако станете свидетел на един ритник в главата на безпомощен, или на какъвто и да е, но в случая на безпомощен човек. Ставал съм, взимал съм отношение. Така. Как коментирате действията на вашите колеги тук? Когато е станало пред мен, съм ставал и съм взимал отношение. В случая пред мен не става нищо. Но трябва ли да вземете? Добре, дайте коментар. Трябва ли да вземете, питане, трябва ли да вземете отношение и да питате кой е, да поземе мере? Не е необходимо да се вземе веднага на място, може да бъде взето и на по-следващ етап. Може и след 10 години, както случва. След 10 години. Така. Добре. Дилова. Да установите самоличността. Този човек най-вероятно, след като се използва инвестиция, е бил задържан, пуската му е заповед за задържане по член 79.
Така. Сега влязахме в режим на обяснения и да си говорим някакви отвлечени работи, които нямат нищо общо с нашата акция днес. А вие ми говорите 3 души. Ама и 103 да ти говорят, пак няма да чуеш нито един бе, човек. Какъв е смисълът тогава? Така. Наско, тръгваме. Да, вероятно. Значи, вижте, това... ние не казваме, че това са някакви завършени злодеи, нали? Казваме, че има извършено престъпление. И вижте, все още казваме, че тези полицаи имат шанс. Да кажем, ние обикновените граждани рядко имаме такъв шанс. Да. Имат шанс да поправят стореното от тях, макар че времето назад не могат да върнат. Но поне да избягнат наказателното преследване. Да, поне да избягнат наказателната отговорност. Срама ще си остане. Но пък този срам пък може и да предизвика някакъв катарзис в тях. Да. Най-малкото ще ги възпре да не повтарят това. Точно. Ето това е гражданския контрол. Когато има някакъв подобен процес, негативен, ние да го спрем така, че да няма рецидиви. Ние времето назад не може да върнем. Ние тия 10 години процес, 10 години тормоз за семейството на жертвата и на нейните близки, ние това не можем да компенсираме. Само съда може. Но това, което ние можем да направим, е да потърсим тази гражданска отговорност от тези лица междувременно. Защото ама то съда след 10 години, през тия 10 години тези какво са правили? Ами същото са правили. Как ще бъдат спряни? Извършва престъпление и 10 години остава безнаказан. През тия 10 години той прави... Здрасти. Благодаря ти. Благодаря. Хората ни поздравяват по улиците. Срещат ни в Разлог. И така. Много хора ни познават и ни поздравяват. Хората са причастни, са солидарни с нашата дейност. Сега искам да благодаря на всички колеги от Боец, на адвокат Дилова, на Наско Шарков. Оставаме в Разлог. Разбрахме, че 2 часа има и приемен ден. Оставаме в Разлог. Сега ще спрем видеото, споделяйте, разпространявайте това видео. Нека гражданите, нека стигне до всеки да видят срама, да видят слабостта, да видят страха в очите и душите на тези, които в същото време се мислят за вездесъщи и за безнаказани. Не са. Когато гражданите са изправени срещу злото, тогава винаги доброто е по-силно от злото. Битката продължава. Споделяйте, разпространявайте. Боят срещу мафията и бой до дупка.